Той каза, аз греших миналия път, а сега няма да подам оставка. И второ, той каза стабилност. На какво стабилност? На грабежи, на престъпност, на съдебна система, на Министерство на просветата, което трябва да бъде вкарано в затвора, не дават българските произведения и българските автори. И за това запомнете каква е тази стабилност на престъпността, на мизерия. Затова революция, революция, оставка! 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 Ще оставка! Това изчезне да ни командва. До кога в този парламент на местата на апостола ще седат ДПС, туци, разни познати и комунисти, католици и ще ни казват как да управлява държавата. До кога в този парламент туците ще командват Делян Пеевски, Бойко Борисов, мошенниците на България? Да ни прости народа, не трябва да се вдигне